Търся го тук, ама го нема. Да. Понеже подписахме такъв договор със Animal Planet Discovery. И тук търся аз пак все животни нещо. Какво търся? Его, и то търси. Костенурка сигурно търси нещо. Или битъл ли търся? Аз се обърках вече какво търся. Ама намери го. Ню битъл. Или де да знам, костенурка, може би втора генерация, ню битъл първа генерация, е такива подобни. Как се е появил? Ми Хитлер отива при господин Порше и му казва 10-100 хиляда. Пише му го на дъската и му казва, искаме такъв народен автомобил. 10 да харчи, 100 км да дига и 1000 марки да струва. И он какво да му каже? Да му откаже на Хитлер, да му каже, не става. Над 23 милиона копия са произведени и продадени до 2003 година. От 1937 майче почва, та до 2003. Това от първата костенурка. Volkswagen обаче малко по-късно решават, че ще вкарат новото в ретрото. Или ретрото в новото и правят New Beetle. Volkswagen, бръмбъра, бъга, викат му различно. Съвременният Beetle няма абсолютно нищо общо с дедо си. Стария Beetle си беше Porsche. Задно предаване, задно разположен двигател. Ниска маса. Тук имаме предно разположен двигател с предно предаване, малко по-голяма маса и доста екстрички. И основната разлика. Едно е да си наследник на Porsche, тук си наследник на Golf 4. Само да ви кажа, че ако сте с Golf 4, никой няма да ви обърне внимание, освен ако не сте около Перник или в Перник. Ама не знам, с Beetle ще ви обърна внимание. Обаче пък въобще не знам, ако идете с Beetle в Перник, те какво ще кажат. Те да кажат, ние ще чуеме и ще се извадим извод. Volkswagen New Beetle е компактен автомобил, който е въз основата на Golf 4. Прави се от 1997 година до 2011, 12, 13, зависи къде, какво, защо и как. Произвежда се в Wolfsburg, разбира се, Мексико и Виетнам. Мале, они ако дойде с мустаците и разбере, че ги правите в Виетнам и в Мексико, те се вика маха един път и заличава държавата. Добре, че се промениха времената. Може да го наречеме триврат хетчбек или двуврато-триврато купе, защото се отваря багажника с стъклото и имаме две врати. Само в тази форма малко по-късно излиза и кабриолет версия, която е зверски обичана в Америка, има адски много продажби. За нея само накратко ще ви вмъкна, защото е много непозната в България. Тавана след като остарее почва да тече, централната дръжка, където се отваря, се чупи. Почти няма части, трябва да си ги намирате и много хора се опакват, че се им е мокро и подгизнало. Обаче си е голем кеф, бутикова работа. Определено муцуната се отличава, различна е, няма как да объркате. Доста по-симпатична ми от голфчето, въпреки че голфа мога да е намръщен. Пара, за да смениме кружката, излиза и се вади, много е лесно и работи. Обаче, с годините като кляса, напълваме, чупиме механизма и тогава си е таковало таковата. Смисъл, в пълния смисъл си е таковало таковата. Трябва се разглоби, да се кърти, да се чупи и става страшно, докато го накарате тоя фар да излезне и да мога да му смените кружката. 2006 година излиза фейслифта. Фейслифта има леко разлика в бронята, леко разлика във фарчето и мигача вече е един дълъг издължен. Не знам честно да ви кажа, коя ми допада повече. И двете са ми красиви, може би това по-ми бие на Beetle, това ми е доста по-новичко. Добре, кефи ме, различно е. Стига да не ти се разваля механизма, моля ти се. Защото като ви се развали механизма и го изкърте, караш, бие спирачки, фаровете изпадат. Ужас. Калниците са пластмасови, окачването си е истинско оригинална Golf 4. Това, което ще ви посъветваме, единствено и само да взимате Beetle след 2002 година, а ако имате още повече парички, вземете фейслифт. Защото след 2002 година е подобрено определено управлението и окачването, с по-голяма лекота се кара и е доста по-добре. Ще срещнете много вариации на джанти,
на окачване, ниско, някой му слагат въздух, защото не забравяйте, че Битъл е една легенда, всеки си го преправя, има хиляди модификации, зависимост какъв ще ви се оцели. Спортно окачване не е за препоръчване, ако не ви е някаква неделна, но ако ще я карате за ежедневна, нормалното окачване е чудесно. Здраво, надежно, евтино, без проблеми. Имаме задвижване единствено и само предно предаване. Имаме една версия, много специална RSI. Изпълнение 250 бройки 4 по 4 и най-вероятно няма къде да го срещате. Той са едни огромни раздувки с много мощен VR6 двигател. И е много бърза и е много яка. Няма къде да намерите, много е скъпа, затова не го мислете. Предно предаване единствено, различен цулаж джанти. Знаеме, колкото по-голяма джанта, по-голяма красота, по-лош комфорт. Глед сега какво става битала, бе, братчик. От гасеница и ставаш пеперуда. От Golf 4 и ставаш битъл. Красавица! Верно си станахме като National Geographic. Постоянно животни добитък навсякъде. От Golf 4-ката кое сме взели? Най-хубавото моторчето. 1.9 TDI при дизела. Един вариант 1.9 TDI. Имаме и помпа дюза, имаме и стария модел, имаме и 90 коня, имаме и 105 коня, и 101 коня, къвто ви се оцели. Къв да си вземете, всичките са супер яки. Да не говориме, че търпат хиляди тунинги, 100, 200, 300, 400 коня, всичко е взаимно заменяемо от абсолютно всички Volkswagen-и, кой да си изберете, който ви се падне. 90 конювите имат два варианта, имат без променлива геометрия на турбото и с променлива геометрия на турбото. Ако искате да ви е здрав и надежден, вземете си без променлива геометрия на турбото, защото иначе лопатките отсаждите. Затова, както казва собственика, абе, хубаво време на време да му избелиш кюнците. Трябва му се дава газ. Това е положението. Не му ли се дава газ, не е добре. Какво имаме тук? Тук не ни трябва нищо, трябва ни една торба с хадо. Добавки за мотора, колкото може да го съживиме. Добавка за дюзи, колкото може да ги съживиме. Добавка за скорости, колкото може да ги освежиме. Защото това, че е живово и не умира, има тук такива експерименти в България, дето нито Адолф Хитлер, нито от Волсбурса си помисли, че може да се случи. Да го карат на олио, на масло. 1.9 TDI. Имат ли проблеми с главата? Еми, ако обръка маслото с водата, ще има. А що ще го обръкаш? Що е на 100 милион километра? Що са го прегрели, защото не има датчици и не са зипали водичка, антифриз? Няма да изпадаме в подробности. Ефтино за поддръжка. Не искам да съм скачулка, но кабриолета е автоматична. Отиваме при бензиновите моторчета. Тук да внимаваме. Имаме 1.4 16 клапа на 75 коня, 1.6 101 коня, 1.8 турбо 150 и 180 коня. 2000 кубика атмосфера на 116 коня, 2.3 170 коня петак, 2.5 150 коня. Имаме и 3.2 VR6 225 коня RSI вариант. 250 бройки са произведени само 4 по 4. Тя е раздута голяма и не може да си намерите такава. Затова въобще не се чудете. Кой вариант ви препоръчваме ли? Ако искаме атмосферна, забравете за 1.4 и 1.6. Много гадни мотори, много проблемни, харчат масло като побъркани и на всичкото отгоре имат проблеми и със скоростите. Харчат бензин колкото 2-литровия и колкото 1.8 турбото, а не върват и създават ядове. Затова, ако ще купуваме Битъл, купуваме бензинов. Ако искаме атмосферен, 2000 кубика, 115 коня, класика в жара, като гледаме колкото е възможно да изправим и да не харчим масло, разбира се, не на 100 милиона километра, или си взимаме 1.8 турбо. Там, за сега не е автоматична качулката, там битъла върви много приятно, много е бърз и то 1.8 турбо се доказва с годините. Да, може да ремонтираме, турбо да ни се наложи, но с едно чипче и върви на ужасия. Отваряме вратата и много интересно, защото като отворим вратата, все едно отваряме половината битъл. Искаме да седнем вътре да видим за какво става въпрос. Ехе, седалката автоматична, за да можеш да влезеш отзад. Че какво прави? Ходи и напред. Яко.
На шугун меча винаги дръжката ти остава в ръката. Колкото и да ги лепиш, не става. Трябва да се поръча нова. Както казах, прифанала е всички Volkswagen лоши будли манталитет маниери. Като стартира, джиел, тук ще я затвараш. И сега да почнем да разглеждаме. Много е странно, защото не виждаме предницата. И всички дами много харесват този бител, обаче като не мога да видят предницата и като не мога да видят задницата, затова е важно да имат парктроници. Ако може и преден и заден, ще сложите допълнително. Няма с климатроник, върти си парно, а тая и с много екстри. Имаме подгрев на седалки, подгрев на задното стъкло, ЕСП система за сигурност. При тестовете и дават добър, много добър дори. При катастрофа. Това е чудесно. Жабка. Много често са счупени. Малка е. Не събира много неща. Тук имаме дизайн. Айде бега, ако гръмне, само се отваря. Не сменяме цялото табло. Това е готино. Волана е много странен. Обикновено е тук се протрива, като е на много километри, защото някой го държи така-така. Този е добре. И централно табло. В средата с дигитален километраж. Много интересно е направено. Имаме оборотомер. Само колкото ни е необходимо. При по-новия модел е от тук имаме и борткомпютър. Да си представиш. Мери градусите навънка и колко ни е часа. Тук имаме и някаква жабчица да си събираме някакви неща. Седници с осветление, което е супер. Дамата трябва да му се огледа, въпреки че и на мене ми харесва. Не е само за дами. Типичните бутони от Volkswagen. И искам да видите къде са сложени бутоните за стъклата в нищото. Дръжките се къртат, това всичкото е износено и лепне. Много гадно, но много ми изнервя. Как е направено това нещо? Цялата кола батисахте с тази работа. И ваза. Ема, залепена вазичка. Да си караш цветенцето. Тук сега мога да развъдиш всички видове пеперуди, гасеници, мравки и тем подобно. Подлакътниче, което няма вариант да не е счупено. Тук имаме направо нещо уникално. Работи. Освен, че не е счупено в основата, даже и езичето работи за закопчаване. Това се дига нагоре. Не го пипаме, но да не се счупи. Добре. Ще пробвам да седна отзад. Отваряме вратата. Седалката се премества цялата напред. Гледаме да не се облягаме на подлакътника, да не го счупиме и сядаме отзад. Ако то бичката кара дългуна там, отнесена от Geographic, доста тесничко. Може да заглавите главата между стъклото и практичето е така, но друснели по-добре да ви е опряна, за да няма къде да ходите. Така. Ако трябва да отидем с 4 приятелки на морето, т.е. ако аз карам с 3 приятелки, ще ни е чудесно. По-дребни приятелки ще вземем за отзад, може по-едричката отпред. Ама па при кавриолета ще е готино, а? Се качат аз, розов кавриолет и 3 приятелки. Ле-ле. Тук натискаш някакво копче и това пада напред. И багажника пораства. Направо го виждам. Добре, да отида да видя този багажник тогава. Всичко е странно. Малък отвор, дълбок багажник, странна кора, която не знам въобще каква роля играе. Имаме 340 литра багажник, който не е толкова малък, дълбок, с малък отвор. И като бутнем седалките над 760 литра. Ти да видиш вече какво става. И даже имаме, дето се казва, и мазенце. Две дръжки за затваряне. Искам да видите какво е направено. Това нещо е закрепено тук, за да се сложи тук, за да мога да сложиш пистолета да не удереш боята. Еволата на немеца, бе. Това е голема работа, е. Volkswagen-а, бе. И вътре какво има? Бричи карта. Карта за отстъпка да си взимате, за да може да пестите по 7 стинки на литър. Яко. Аз ще му оставя той. Явно собственичката е тук си я държи, защото какво да прави? Спира на бензиностанцията и толкова. Типичен Volkswagen ключ, който се разпада и се чупи. Затова гледаме да ни е сглобен, не е скъпа кутийката. Подгрев,
Загасва. О, да. Е така трябва да пали дизелчето. Кът, бум. Първа и тръгваме. Имаме няколко вида скоростни кутии. Имаме 5 степена механична, 6 степена механична и 2 вида автомат. Имаме 4 степена автоматична и 6 степена DSG. Имаме и 6 степена Steptronic. Значи, какви са ни вариантите? 4 степената е много ретро, много стара кутия. 6 степената е за предпочитена Steptronic, защото DSG-то е много хубава кутия, много хубава за каране, но скъпа за поддръжка. Когато купуваме Beetle, искаме Beetle-а да ни е ефтин. Нали, Golf 4. Кара се много приятно, кутията е супер подредена 5 степената. При дизел е малко по-скъпо съединителчето, но като цяло аз лично бих предпочел 1.8 турбо. Доста бърза, доста екзотична, с едно чипче може и на газ без никакви проблеми. Супер икономичен е дизела, за него знаеме може да харчи от 4.5 до 10, зависи как го карате. Истината е обаче, че харчи около 5-5.5 извън градско, градско около 7.5 нафта. Бензиновата обаче се върти около 10-11 градско, зависи колко газ давате. Ако я спорите доста и сте състезател, може да харчи 15 бензин. Но истината е, че 1.4, 1.6, 2000, 1.8 турбо харчат еднакво. 10/100 градско. Затова или 2000 бензин атмосферна, ако искате, или 1.8 турбо, ако искате турбинирана версия. Аз лично 1.8 турбо на газ. Бомбон. Наистина обаче харесвам и 1.9 TDI, защото е много приятно за каране с един софтуер направо полит. Ако вземе 90 коня старата версия, която е без променлива геометрия, е най-здрава. Говориме за автомобили в добро състояние. Подчертавам го 100 пъти, защото като е на 500 000 км е трагедия. Този екземпляр е на 135 000, има вътрешни износвания, защото наистина се разпада салона много гадно и много неприятно. Но състоянието е брилянт. Кара се добре, имаме усещане за обем вътре, за въздух. Може да пътуваме извън градско чудесно. Клавишите са чудесни за докосване и за управление. Супер стабилна е. Без никакъв проблем завива с по-висока скорост, направо си рисува. Имаме SP система и според това както е поръчана колата, имаме и екстри, имаме и подгревче, имаме и климатиче. Най-неуспешните версии са поръчени за Англия без климатик. Там никой не си ги купува. И ние няма си ги купуваме, защото са с десни голари. Цените варират от 1500 до 9000 лева. Истината е, че хубав битъл струва доста повече от Golf. Един хубав запазен битъл дизел струва около 6 бона. След 2002 година задължително ще гледате да купувате битъл и ако можете, разбира се, ако е и фейслифтов, още по-добре. По-подобрени са доста от нещата. След 2002 особено управлението на автомобила отвътре е доста по-приятно направено. Заключение, New Beetle на бричка ни харесва. Защо? Защото е изчекнат автомобил. Наследил е много неща от Golf 4-ката. Здравина, надежност и безпроблемност. Е да, наследил е и някои гадни неща на Volkswagen-а там. Търка се, чупи се, скърца ни. Но в крайна сметка, ако искаме Golf 4-ка хубава и не може да я намериме, ето я. Екзотичен, готин и сладурски. Там вземете телефона, идете пише абониране или subscribe. Цъкнете, за да знам колко хора гледате. И за вас добре, и за мен е добре. Взимайте си бричи карта. Аз отивам да се забавлявам с битълчето, да си търся бръмбърчета, приятелки, да им покажа бръмбърчетата, защото те обичат тия работи. Престе си 3 броя, да се набутаме вътре, какво ще ни е уютничко. Заедно с тръна. А, чао! Тука, тука. Вратата тука, като на камиона. Хайде да видим сега, да видим. Защото като си имаш битъл, то не е като с четворката. Имаш си и ваза. Като си имаш ваза, трябва да си му сложиш нещо. Не мога ти е празна вазата. Ще сложите един магарешки будил на жената, като си кара, постоянно да сте и пред очите. Да, като погледне цветето и да се сеща за вас. Е, това ако беше са господин Адолф Хитлер,
Всичкото това щеше да е тука с костенурки. Костенурки, костенурки, костенурки! Битали, битали! До 23 милиона копия, а бая ще има за износ. Освен научно популярно, даже историческо предаване започнахме да ставаме.